Какво става, хора? Добре дошли в новото видео. Аз съм Крищо и както сте видели на заглавието, днес сме с едно доста интересно видео, в което ще правим предизвикателство и както сте видели, днес няма да имаме право да се движим. Какво ще рече това? Тоест имаме право да се движим само с удара. За това нещо ние може да използваме само единствено Мортис или пък Мико. Сега ще чудиме кой ще бъде, но преди това искам да ви кажа Discord сервера, знаете, в коментарите лафим си, пишем си, влизайте, питайте въпроси, всичко, което ви хрумне. Ето клана, тук трима са напуснали, но има шанс пак да влезна, защото някой път излизат, но веднага след това пак влизат. 7 човека сме, 17к ви трябва, влизайте, наистина, ако нямате клан ще играем прасето. В принцип ето той ще влезе, той по принцип си влиза, но нека се връщаме главно към самото видео. Шоудън ще играем. Сега ще чува кой да играем, може би. Ай ще почнем с Мортис. Първо мислех Мико, защото Мико имам и хайперчарджа, и гировете му имам. Гирове ли са? Джиери или са? Де ги знам. Не знам как трябва да са. Миналото видео не събрани солидни гледания. В момента виждате. Не молят се без лак. Оправили се. Бам. Не! Беги! Няма лак, нали? Не! Моля ти се! Беги, бе! Не! Стига, бе! Мале, колко купили ще загубим, бе! Добре, плея ги имаме, ще цъкаме. Не, моля се, до едно интернета да е добре, моля ти се. Интернет, моля ти се. Добре, оп, е така в хращето. Така. Джесите. Бам, още веднъж. Добре, успяхме. Штрък. Стига да е сега, защо ще лаква? О, не. Фанга ме притеснява. Тъв. Ей, удар, хил. Не, бе, стига, бе. Май, колко ще загубим, бе? Тук сигурно не трябва повече кемпене в хращата, не знам. Така. Фанга дали не видя. Олете се да ни лагай, защо... Добре, повечко седим и ще се крием. Майче, няма някой. Защо ме лагаш? Това хръщене, добре. Моля ти се без лак. Без лак. Ако ще си има смена... Мобилки ще са. Охо. Бам. Не, бягай. О, добре. Добре, това ме спаси. Благодаря ти. Бам. Не, стига с това лак, де. Штрак, добре. Бегай, бе. Не. Бегай. Добре, втори, наистина втория, добре. Майче. Охо, 8 купита. Добре, бе. Добре.
И така, хора, вече си сменихме мобилните данни, през това време един човек, който ни гледа канала и даже в момента ме инвайтна и ми каза, че му харесва какво прави. Ето го, супер, кога ще го качваш? Лайк и сабскрайб, хора, ето видите, той го написа. Знаете, лайк и сабскрайб, ето тук. Говорим си, естествено, приех му. Охо, добре. Наистина много добър профил. 52 2000 купи. Естествено, сега ще му напишеме: ако искаш, влез в клана. Ох, брат, да оставям те да си го снимаш. Благодаря ти. Добре, айде да си продължаваме видеото. Чакайте само да видим какво ще пише. Да влезе. Айде, брат, много голов. Добре. Да се връщаме, защо сме тук, не? Добре, тъмън, сега като излезахме, да го сложим на Мико. Дайте Мико. Да пробваме една-две игри с Мико. С Мортис не мога да се каже, че лошо се получи. Вече би трябвало да е добре, като се сменихме с мобилките. Въпросът е, че са Мико е по-добре, но на Мико му зарежда изключително бавно един удар. И да, наистина гледа какво става. Тук трябваше може би другия Star Power да взема. Така. Сега ще чакаме да заредат всички удари, защото така, да не вземе някой ни дойде па. Бам. Бързо бягай. Чай тук ще се избият ли? Чай тук го накараме да дойде и избягаме де факто. О, добре, е така, сега ще се скрием. Бам. Бам. Моля, не. Утре има човека, дайте ходим напред. Охо, двама. Той е колко... Охо, той е много е. Бам, бам. Така, супер, така. Охо, успяхме с Мико. Той на колко беше? 9 ли беше? 10 ли? Ние само на 9 успяхме да го вземем, че успяваме и първо място да направим само на обия, това не го гледаме, Добре, миналия път кое беше? Второ ли са? Първо, добре. Предизвикателството, ако ви харесва това, веднага лайк и сабскрайб и коментар, за да има други предизвикателства. Със сигурност има доста предизвикателства, които може да изпробваме. Затова просто ми покажете, че искате. Тук сега тоже малко ще ме притесни. Бам, бам. Ще го убием, не? Не успяхме. Не. Оф, искам малко да се дръпнах. Няма нищо, не го зачитаме, никой не го гледа. Нали? Там са има ли някой? Са това мънки да не ни се качи. Че му слух? Май се бе! Бам! Не! Кога си изхъбих всичките? Гаджети. Той гаджета му е добър. Сега трябва да избягаме някакси. О, добре. Сбит се. Оп. Не! Добре. Само да го оцеля веднъж. Аре бе! Моля ти се, оцеля го само. Оцели го де. Не. Искам само да го оцеляме. Аре бе. Плиз. Супер. О, добре. Бягай. Добре.
Добре, къде е другия да е? Сбийте се с него да е. Остави ме намира, бе. Остави ме, бе. Остави ме, бе. Не, защо мен? Защо мен? Добре, хора, може би това ще от клипа. Надявам се да ви е харесал. Изпълнихме си предизвикателството, всичко добре. Клана, веднага влизайте, 7 човека сме. Не е лош клан, за една седмица добре. Дискорд сервера, линк в коментарите. Очаквайте ново видео, миналото видео гледайте. И така, добре, благодаря ви, че гледахте. Аз бях Кричо и до следващия път. Чао!